Сядаме удобно, изправяме гърба си и вдишваме дълбоко през носа и издишваме през устата. И още веднъж вдишваме дълбоко през носа и издишваме през устата. Насочете вниманието си към дишането. Усетете как, когато въздуха влиза и преминава през носа ви, той е студен. Когато издишаме, въздухът е топъл. Вдишайте, издишайте. И още веднъж. И усетете как тялото ви се отпуска. Ръцете и краката ви натежават. Лицето ви се отпуска, челюстта. Дишайте и усещайте. И искам сега да си представите себе си в сегашния момент. Можете да си се представите така, сякаш вие самите стоите пред себе си и наблюдавайте. Наблюдавайте себе си. Вижте как стоите. Каква поза сте застанали. Как изглеждате. Опитайте се да усетите как се чувства тази жена пред вас. Какво й тежи? Какво я натъжава? От какво й е писнало? Наблюдавайте я. Какво прави? Как се движи? Как говори? Дишайте и издишайте дълбоко. И сега си отговорете на въпроса. Харесвам ли тази жена? И искам ли да бъда като нея? И нека отговорът дойде през вашата интуиция. Първото нещо, което чуете, което усетите. Ако отговорът е да, и вие харесвате жената, която виждате в момента, ако тя се чувства спокойна, удовлетворена и има всичко това, което желае, просто й благодарете. Но ако отговорът е не, искам да усетите как във вас се надига много мощна решителност. Искам да се сетите за онова нещо, от което толкова много ви е писнало, че повече не можете да търпите. Не можете да търпите да отлагате,
да бездействате, да нямате парите, които искате и които заслужавате, да нямате партньора, който искате и заслужавате, да се чувствате неуспешни, като неудачници, които не могат да направят нищо в собствения си живот. Позволете на това чувство, на този гняв и тази ярост да се надигнат във вас. Ако имате нужда, дори може да извикате, да плачете, да крещите. Изкарайте го от вас. Разгневете се на самите себе си, че допускате да пропилявате потенциала си и да живеете живота, който искате. Защото отлагате, защото ви е страх, защото се съмнявате и се колебаете. Ядосайте се. Ядосайте се и кажете: стига толкова. Писна ми да отлагам. Писна ми да нямам парите, които искам. Писна ми да съм сама. Писна ми да пренебрегвам себе си. Да се колебая, да се съмнявам. Просто ми писна. Дишайте и издишайте. И още веднъж. Искам да усетите тази огнена енергия, този гняв, който се надига във вас и който е готов да опустоши всичко това, което вече не ви служи, което не ви трябва и което ви държи на място, на което сте и не можете да продължите напред. Да го усетите в гърдите си. Като един горящ огън, изпепеляващ. И искам сега да видите този огън пред вас. Искам да видите как пред вас гори един огромен огън, който става все по-голям и по-голям и изгаря всичко около вас. Всичко онова, което вече не ви е нужно. Изгаря всички страхове, всички съмнения. Изгаря липсата на вяра в себе си. И искам сега да вдигнете решително глава, да направите мислено няколко крачки и да влезете в този огън. Вдишваме и издишваме. Правим няколко крачки и влизаме в огъня. И вижте колко е светло там, колко е топло. Усетете как този огън преминава през цялото ви тяло и изгаря всичко онова, което вече не ви е нужно. И тази енергия започва да захранва вашата увереност, вашите желания, вашите мечти. Усетете този прилив на енергия, този ентусиазъм, това вдъхновение, това гориво, което ви дърпа и ви води напред. Мотивацията, желанието за действие. Дишайте, издишайте. И вижте как всичко около вас е спокойно,
Пожарът вече го няма. Всичко е светло, чисто, меко, нежно. И вижте как едно малко пламъче гори в средата на гърдите ви, в вашия сърдечен център. И това пламъче е там. То винаги е там, за да подклажда всяка една ваша мечта, да й дава енергия и тя да става реалност. И сега си представете живота, който бихте искали да имате. Усетете го така, сякаш го живеете в момента. В момента имате всичко, което желаете. И се чувствате по начина, по който желаете. Спокойни, удовлетворени, сигурни в себе си. Действащи, решителни, успяващи. Усетете как се чувствате в новия си живот. Какво правите? Какви навици имате? И позволете на това усещане да се интегрира дълбоко във вас. И от днес нататък да живеете през тази своя версия. Да мислите като нея, да се движите като нея, да изграждате навиците, които има тя, да обичате себе си, да докосвате тялото си с нежност, да се приемате такива каквито сте, защото всяка една от нас е уникална. Всяка една от нас е диамант, който заслужава да свети, да блести с пълния си блясък. И искам да видите как от гърдите ви излиза мощна светлина, която огрява всичко около вас. И там е светло, там е спокойно, там е хубаво. И си кажете: готова съм за моят нов живот. Аз избирам себе си. Избирам да вървя по пътя на мечтите си. Защото там е моят потенциал. И там е всичко, което заслужавам. Аз си позволявам и си разрешавам да се изпълня с вяра, с доверие в процеса, да се изпълня с любов и приемане на себе си и другите. Дишайте и издишайте. Аз си позволявам и допускам да имам изобилие от финанси, прекрасни и хармонични взаимоотношения, да се чувствам реализирана и успешна и през мисията си да правя света по-добър и по-красив. И на всичко това аз давам време, място и пространство да се прояви.
Дишайте и издишайте още веднъж. И кажете: готова съм, приемам и си позволявам. Нека бъде най-доброто за мен, за мое най-висше благо и добро и за всички хора на тази планета, до които аз се докосна. Вдишайте, издишайте и кажете: и нека моята душа си вземе от тази практика точно толкова, колкото и е необходимо. И аз си давам време, място и пространство. Вдишваме и издишваме още веднъж. И бавно и полека се връщаме в тялото си. Усещаме пръстите на краката си, ръцете, раздвижваме главата. И когато сте готови, отворете очи. И усетете как виждате света сега. Има ли нещо различно във вас?